Чували сте, разбира се, за баланските българи и тяхния интересен език. Това са едни от най-ранните изселници от България, поне документирани изселници. Всъщност, тяхното преселение става след Чипровското въстание в края на 17 век, 1688 година. Те са именно от Северозападна България, днешна Северозападна България, от района на Чипровци и други подобни райони. Това са католици, българи католици, като се предполага, че са наследници на древните павликяни, реста на павликяните. Именно павликяните приемат, прегръщат католицизма и се заселват на различни места. В Пловдивско, край Чипровци, в Северозападна България. При разгрома на Чипровското въстание, предизвикано от настъплението на австрийските войски, те идват чак до Пирот, но после се изтеглят, но с наближаването до българските земи, на влизането в тях, избухват много въстания в Македония и в Северозападна България. Много българи са принудени да бягат. И именно тогава тази група, значителна група от десетки хиляди хора, напуска и отива в Румъния, в тогавашна Влахия, разбира се, минава Дунав.